Телевизия Европа, свободна зона, часът е 11. Ще имаме среща с една също необичайна книга, защото американски автор е написал нещо, което преплита реалност и фикция, въображение и истинско случване около съдбата на един от най-ярките български демократи, лидерът на Земеделския съюз и участник в правителството на Отечествения фронт като министър без портфейл в първата му година, Никола Петков. Романът "Предсмъртните видения" на Никола Петков е събитие и от историческа, и от политическа гледна точка, но и от литературна гледна точка, защото за първи път е приложен такъв фикционален поглед към преживявания на иначе историческа личност, при това наистина в предсмъртния и дори наистина в един фантазмен смисъл постсмъртен период. Разказ на въображението или на представата за Никола Петков, такава каквато той я изгражда в един американец, Томас Макгонигъл. Това, което още искам да ви кажа, е, че много е интересно как изборът за подобен роман пада върху Никола Петков, който въпреки целия му героизъм, въпреки невероятната гордост и смело поведение, е един от многото, върху които се стоварва репресията на комунистическия режим. За всичко това ще си говорим с моя гост Томас Макгонигъл и с помощта на превода на госпожа Ангелина Андреева. Ангелина Александрова. Да, добре дошли. Welcome. I'm very happy to be here. Радвам се, че съм тук. And I feel a little embarrassed by not being able to speak to you in Bulgarian. Малко съм притеснен, че не мога да ви говоря на български. Because аз съм говоря малко български. So here I am speaking in English. Така че ще говоря на английски. Which is my soul language, of course. Което е единственият език, който говоря. I feel a certain, hesitation to speak about, a historical Bulgarian figure, but I can talk about my book, about my version of his life. Малко се притеснявам да говоря за българска историческа фигура, но мога да говоря за книгата си, за моята версия на това, което се е случило. And since I'm here, I can explain that it began in September of 1967 when I got off the train in Sofia. И бидейки тук, мога да разкажа как всичко започна през септември 1967 година, когато слязох от влака в София. And was walking up Risto Botev Boulevard in the early evening. И тръгнах по булевард Христо Ботев ранната вечер. Totally lost. Абсолютно загубен. And with a map that had been carefully transliterated into the Latin alphabet by the Bulgarian tourist office in London. И с карта, която беше много внимателно транслитерирана от българския туристически офис в Лондон. And I stopped at a kiosk and asked, there was a girl there, and I asked her for tourist information. Имаше едно павилионче, в него имаше едно момиче, аз спрях и я попитах за туристическа информация. And she said, I speak English a little. И тя ми каза, малко говоря английски. And she was in the last year of gymnasium, I later learned, so we went up to what
then was called Plashtat Lenin. Тя беше ученичка в последния клас на гимназията, както научих по-късно, така че отидохме до мястото, което тогава се казваше площад Ленин. So anyway, the tourist office was closed, and she said, "Well, why don't you come and stay with my mother and I in Nadezhda?" Туристическото бюро беше затворено и тя предложи да остана при тях, при нея и майка и в Надежда. And of course, she even told me that in Nadezhda means hope. Дори ми казва, че Надежда означава надежда. So as a young man, I had hopes, of course, and Като млад now, мъж имах надежди, разбира се. and that begins my life in Bulgaria. But it, Така започна живота ми в and I България. won't go through the whole saga of being arrested for writing on tablecloths, the whole process of getting married in Bulgaria. But anyway, then in the spring of 1968, we went to live in Ireland. Няма да минавам през цялата сага с това как ме арестуваха за това, че съм писал по покривката на масата през всички проблеми, съпътстващи изключването ни на брак, но през 1968 година ние се оженихме и отидохме в Ирландия. But anyway, in August of that year, we got a call from, as it says in the book, a call from Michael O'Riordan, the head of the Irish Communist Party. През август същата година ми се обади председателя на Ирландската социалистическа партия, както е разказано в книгата. And he explained that Lilia's mother had gone to find the Irish delegation at this World Peace Conference, and she had given him some lokanka. И разказа как майката на Лилия, на съпругата ми, е намерила ирландската делегация на Международния младежки фестивал, който се състои през това лято в София, и му е дала луканка. And so he invited us over, and the first thing he explained is that I'm very embarrassed. Ние го поканихме и първото нещо, което той разказа, е, че много го е срам. My son, the son of a revolutionary, had lost the lokanka to English customs. Сине мой, синовете на революцията загубиха луканката на британската митница. And I have this book in my library, and it's the only book in my library that's about Bulgaria. Но аз имам в библиотеката си книга и това е единствената книга, която имам за България. And I want to give it to you as a gift. И искам да ти я дам като подарък. And it had the very heroic title, Dimitrov wastes no bullets. И тя беше озаглавена много героично: Димитров не хаби патроните. And as we were walking home, I opened the book and realized that this was one of the fiercest anti-communist books ever Докато се written. прибирахме, аз разлистих книгата и осъзнах, че това е една от най-яростните антикомунистически книги, които съм чел. Because what it does, it details the trial that was published very happily by the communist regime in all the languages of the world, and it proved with close reading of it that he was totally innocent, of course. Защото се оказа, че това е книга, която е преведена от Комунистическата партия на всички възможни европейски езици и разглежда процеса в Лайпциг в детайли. Естествено доказва, че те са невинни, подсъдимите са невинни. So in a way, this story begins in this sort of comic incident. Така че историята започва с един горе-долу комична случка. Знаете ли, че Никола Петков всъщност е един от хората, които са помагали много на Димитров и на неговото семейство, докато той е обвиняем в Лайпциг заради запалването на Райхстага? I understood, over the years, initially I thought to make a play, and I was going to research Dimitrov versus Petkov, the way that there were these historical plays, but I wasn't... Разбрах това през годините, защото си мислех, че това е чудесен материал за пиеса и си мислех да напиша пиеса Димитров срещу Петков. Да. But his story, I had read the Petkov book, and it lingered on because everyone in America who knew anything knew that Dimitrov was this great hero standing up to Hitler and that whole story.
Но аз прочетох книгата и придобих някаква представа, както всички американци, в главите на американците, които знаят за Димитров. Това е големия герой, който се е опълчил на фашизма по време на процеса в Лайпциг. But we were in America, and so it went through the 70s, then finally in the early 80s, I thought again about the situation. Вече бях в Щатите, минаха 70-те и в началото на 80-те аз отново се замислих за тази ситуация. And I guess it comes from probably having read James Joyce and in turn reading Ignatius Loyola's spiritual exercises. Предполагам, че всичко тръгна от това, че четях Джеймс Джойс и труда на Игнаций Лойола, the spiritual exercises. Духовни упражнения. In which one of the most moving ones, and it moved Joyce and many people, is to imagine your own death and the people looking on. В които една от най-вълнуващите части, развълнувала и задвижила Джойс, както и много други хора, е да си представиш живота си на смъртния одър. So the book begins, and that's how it began for me, the writing, is to imagine what it felt like to be put on a stool and hanged. Така че за мен стартовата точка на писмения процес, на процеса на създаване на книгата беше да си представя какво е да си стъпил върху столчето малко преди да те обесят. And so that's a very short book if it's less than a paragraph, I've just told you, but then I realized something has to come afterwards. Това е много кратка книга всъщност, това е едно изречение, но аз се замислих какво би се случило след това. And the most boring sort of novels are the ones that have identifiable beginning, middle and end, characters, all that rubbish of the conventional novel. So I decided to tell it as one imagines it, as one discovers the story. So the book becomes both that moment standing on the stool being kicked away, and then there is a man in the execution room, Pico. That's more my invention, but someone was there watching, and there was the bucket, and this man is thinking about, I have to clean up this mess afterwards. Би било много скучно да се състави роман с начало, среда, край и съответните герои, които се развиват по нормалния, по обичайния начин. И аз всъщност си избрах да разкажа историята от гледна точка на присъстващия на процеса на обесване. Там би трябвало да има някой, който да ритне столчето съответно, и има една кофа и този герой, аз го нарекох Пико, си мисли, дали има мръсотия и тая мръсотия аз след това трябва да я чистя. Unfortunately, this is in the pre-internet day. One has to ask questions and one has to go to libraries. За съжаление, това се случваше във времената преди интернет и човек трябва да задава въпроси, трябва да ходи в библиотеките. And when you meet one Bulgarian, you meet more Bulgarians. И като срещнеш един българин, започваш да срещаш още българи. And one led to his nephew. И първата среща води до племенника, Who was living in a nursing home out in Coney Island. Който живее в сиропиталище в Кони Айланд. And then through him, I discovered the nephew saw him just as another human being, a relative. So one discovered the man and his likes and dislikes. So he became more human. And also I discovered that he'd like to read Gone with the Wind, for instance. Племенника вижда този човек като близък, като роднина, той го възприема като, съответно роднината го възприема като живо същество. За мен той започва да придобива плът и разбирам, че, например, този племенник обича да чете Отнесени от вихъра. And this led to a man named Cyril Black, who had been on the Control Commission and knew Petkov. Това доведе до човек на име Сирил Блак, който е бил в
контролния комитет. Контролна комисия на съюзниците в България. Да, който е познавал Никола Петков. Да. And he had become the head of the he founded the School of International Affairs at Princeton, but I probably was the first person who ever wrote directly to him asking about this man, Никола Петков. Той е основател на училището по международни връзки в Принстън, а аз сигурно съм първият човек, който му пише директно с въпрос за Никола Петков. So that led to reading the actual trial that the Princeton libraries had. Това доведе до изчитането на протоколите от процеса в кабинета на директора на Принстън. And then one could find the statements from the State Department mourning the death of Petkov, and then the great silence at the end. The moment the peace treaty was signed, the American government lost interest in Никола Петков. И това води съответно до момента в изчитането на присъдата и огромната тишина, която настъпва след това в момента, в който е подписано мирното споразумение. Американското правителство просто губи интерес към този случай. And there is one section in the book in which I decided to interview my then wife's mother in America. Има част в книгата, в която аз реших да интервюирам майката на съпругата ми, която по това време беше в Америка. Да. And one could still feel, her reluctance to even mention his name because it was the great taboo. You had to be very careful mentioning names like this in public. И човек може да усети огромното и нежелание дори да споменава името му, защото табуто продължава да тегне дори и върху хората, които са в Америка. And I decided to trust my readers that they didn't need to have all this explained to them. И реших да се доверя на читателите си и на необходимостта да не им се пък обяснява чак всичко. And my one little trick in the book is on the very last page I had set in type two lines and I had them set vertically. Има един трик в самия край на книгата, има две изречения, които са напечатани вертикално. Да. Yeah. Maybe he was showing character, he was just stupid. Може би показва, че героя просто е. I won't tell you who said maybe he was showing character because that would. Няма да ви кажа кой е казал това, може би показва на героя. But the man who said he was just stupid was a Bulgarian diplomat at the UN. Но човека, който казва, може би този герой е просто глупав, е български дипломат в Обединените нации. And I didn't include this, but I remember him saying, God, Petkov is just so stupid, Не съм го включил, но си спомням как го каза. Да, вие разказвате, че той, ако си беше мълчал, можеше да отиде посланник, да си живее живота, но той избира да защитава позиция. And I think he understood, or at least I understood, like the tragedy of the life of someone like G.M. Dimitrov. Мисля, че той разбира, или поне аз разбирам трагедията на човек като Геме Димитров, whose daughter was held as a hostage in Bulgaria. Чиято дъщеря е задържана като заложник в България. And so it's the same, he knew that there was no life for him outside of Bulgaria. Той просто е знаел, че за него живот извън България няма. And I refer back to a friend of mine, this man George Kamenov, who after the changes did a study about the guards and the prisoners in the camps. Отново ще се позова на своя приятел Георги Каменов, който след промените от 1989 година прави изследване за затворниците, върху затворниците и пазачите в лагерите. And the most disturbing result of his study, and I still don't really understand it, both groups of people felt incredible shame.
И най-смущаващия резултат от неговото изследване и нещо, което аз все още не мога да измисля, да осмисля, е огромното чувство на срам и в двете групи. And I still don't understand it, though. Coming over here today, I looked at a short review by a Serbian writer. Все още не мога да го осмисля, въпреки че дори идвайки днес хвърлих око на една кратка рецензия от сръбски писател. In which he says something about that the shame outlives the brevity of our lives. В което той казва нещо от рода, че срамът надживява смелостта в живота ни. Ще говорим по-подробно, сега ще има новини. Това е много интересно, на практика разширено въвеждане чрез разказа за предисторията и първите впечатления от Никола Петков. След новините отиваме към същината.